Дайте още малко. Последно. Добра работа. А сега какво ни връща в играта? Магнези! От? Абофарма! Понеделник магнези, вторник магнези, Абофарма магнези, всеки ден с магнези. Понеделник магнези, до неделя с магнези, Абофарма магнези. Най-продаваната в България хранителна добавка с магнези. Разбрали? От Абофарма. Пак си в играта. Интеркомплекс. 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 Дайте още малко. Последно. Добра работа. А сега какво ни връща в играта? Магнези! От? Абофарма! Понеделник магнези, вторник магнези, Абофарма магнези, всеки ден с магнези. Понеделник магнези, до неделя с магнези, Абофарма магнези. Най-продаваната в България хранителна добавка с магнези. Разбрали? От Абофарма. Пак си в играта. Thank you.
Intercomplex. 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 Още малко. Последно. Добра работа. А сега какво ни връща в играта? Магнези! От? Абофарма! Понеделник магнези, вторник магнези, Абофарма магнези, всеки ден с магнези. Понеделник магнези, до неделя с магнези, Абофарма магнези. Най-продаваната в България хранителна добавка с магнезий. Разбрали? От Абофарма. Пак си в играта. Този двобой ще бъде ръководен от съдийски бригада в състав. Първи съдия Стелян Дончев от Пазарджик, национална категория. Втори съдия Георги Ганчев, също от Пазарджик, също национална категория. Дежурен делегат на Българска федерация в волейбол, господин Христо Палагачев от Смолян.
Ето и стартовите състави. Гостинките от Варна с номер 1 Ивета Станчуева, с номер 5 Веселина Коцева, с номер 7 капитанката на отбора Диана Андреева, номер 10 Елизавета Ивакина, номер 12 Светослава Ганчева и с номер 13 Божана Димитрова. Лигур за отбора на Варна Рени Георгиева с номер 2, старши тренер на отбора Ставри Димитров. Отбора на Цифровдив с номер 7 Деспиликът, номер 8 капитанката Петя Баракова, номер 12 Тима Ушева, номер 14 Джесика Карбахал, номер 16 Алекс Миланова и с номер 20 Ива Дудова. Лигур за отбора на Марица Жена Панилова с номер 15 и Мила Пашкулева с номер 13. Старши тренер на Марица Пловдив Лазар Лазаров. Здравейте, уважаеми зрители на volleymarits.bg. Днес ще ви направим свидетели на срещата от втория кръг от Национална волейболна лига D-Max между шампионките от Марица Пловдив и варненския клуб ДКС, който е и новак в групата. За съжаление, предвид обстановката, в която се намираме, двубоят ще се играе без публика. Сега ще ви разпознаем с стартовите състави на двата отбора. Преди това, първа точка за Марица, директно от сервис Деси Николова. Ето и стартовите състави на двата отбора. За Марица, Деси Николова, Петя Баракова, Дима Ушева, Джесика Карбахал, Александра Миланова, Ива Дудова и либеро на отбора Жана Тодорова. За ДКС Варна, Ивета Станчулова, Веселина Коцева, Боена Андреева, Светослава Ганчева, Божана Димитрова и либерото на отбора Рени Георгиева. Че това е първа точка за отбора на ДКС. Реализира Елизавета Ивакина. Любопитното при нея е, че тя е родена във Варна, но е с казахстански паспорт. Сега грешка от сервис на Божана Димитрова и 3-1 за Марица. На сервис за Марица центърът Дима Ушева. Най-опитната в състава на ДКС Варна Бояна Андреева, за която ще ви разкажа малко по-късно в моя коментар, реализира втора точка за варненки. Атака за Марица, Ива Дудова и 4-2 за шампионките. Ива Дудова на сервис и отново директна точка, 5-2 за Марица. Този път Ива Дудова прати топката в фаул след изпълнение на сервис. Резултатът е 5-3 за Марица. Любопитното за Ива Дудова е, че тя е най-младата не само в Марица, но и в момента на игрището. Родена е през 2006 година. Сега атака и последното ново попълнение на Марица, Джесика Карбахал, реализира 6-3 за шампионките. На сервис Алекс Миланова.
успяха да се справят гостинките, но за съвсем малко не успяха да преодолят блокадата и 7-3 за Марица. Отново на сервис Алекс Миланова. Силен сервис. Петя Барако, Алекс Миланова и 8-3. Вече цели 5 точки аванс за шампионките. Поредицата от сервиси на Алекс Миланова продължава. Грешка при посрещане и 9-3 за Марица. Прекъсване на за отбора на Варна. Треньорът Ставри Димитров решава при 9-3 за Марица. Алекс Миланова на сервис. И това е директна точка, специалитета на Алекс. 10-3 за Марица. Деси Николова прави резултата 11-3 за Маричанки. Може би тук е момента да поговорим малко повече и за гостинките. Те са новак в групата. През този сезон ще участват в Национална волейболна лига Демакс. Това е поредна точка за Марица. 12-3 и ново прекъсване. Така се Варна е абсолютно новак в групата. Въпреки това Варненки искат да се докажат в Националната волейболна лига. Събрали се състав, който е основно от местни момичета. Най-опитната от тях е Бояна Андреева, която е добре позната на Маричанки, тъй като тя беше част от състава през 2012-та, който спечели първата историческа купа на България. Друго от интересните имена в състава е Ивета Станчулова, която пък е бивша състезателка на ЦСКА. Останалите момичета са единствено Светослава Ганчева, която е родена през 1992, е от другите по-опитни, а останалите момичета са от 2001, 2002, 2004 и 2005 новородени. Съвсем млад отбор. С малко по-опитни, с 2-3 по-опитни състезателки. Любопитно е, че това е вторият отбор във Варна, тъй като първият, който вече за трета поредна година участва в Националната волейболна лига, е Перун Варна. Много любопитна подробност, че и двата отбора, и ДКС Варна и Перун Варна, реално нямат собствена зала и домакинстват в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица. Резултата вече е 13-4 за Марица, на сервис е Джесика Карбахал. Чанки успяха да изправят ситуацията и въдълго сега. И в крайна сметка точка за ДКС. 13-5.
След грешка в сервис, резултатът вече е 14-5. Петя Баракова на сервис. Капитанката на Марица. През новия сезон именно Петя Баракова, която е и националка, ще бъде новият капитан на Марица, след като тя замени на поста Лора Китипова, която отиде в украинския Прометей. Смяна в отбор на Барда. Играта напуска номер 5. На нейно място с номер 15 Кристина Колева. В първия кръг Марица победи без никакви проблеми другия варненски отбор Перун при гостуването си във Варна. Маричанки се наложиха с 25-10, 25-15 и 25-12 в отделните части. Докато ДКС дебютира в Национална волейболна лига Демакс с домакинство срещу Берое, с което Марица се сътрудничи. Цели 9 състезателки от Марица ще играят под найем през новия сезон в Берое. Берое успя да победи с 3-0 след 25-21, 25-16 и 25-19. Сега атака и Алекс Миланова заковава 17-та точка за Марица. Резултатът вече е 17-5. Път Петя Баракова не успя през сервиса и 6-та точка за отбора на ДКС. Сега Дима Ушева и това е поредна, вече стана 18-та точка за Марица. 18-6 за шампионките. Деси Николова на сервис. Внимание. И след успешна атака на Дима Ушева, резултатът вече е 19-6 за шампионките. Отново Деси Николова. Атака на Бояна Андреева, страхотно спасяване на Деси Никола и сега Алекс Миланова реализира 20-та точка за Марица. Деси Никола отново на сервис. Успешна блокада на Дима Ушева за 21-6 за Марица. И сега 7-ма точка за варненки. След като Алекс Миланова не успя да спаси тази топка. Да, Ива Дудова. Успяха да си правят варненки. Сега Бояна Андреева. И това ще... топката минава в фаут. И това ще е 22-та точка за Марица. На полето се завръща Джесика Карбахал, която замени Жана Тодорова. На варненки, но отново чудесна атака на Алекс Миланова и 23-7 и Ставри Димитров взима в своето второ прекъсване от началото на двобоя.
Димушева на сервис. И това ще е поредна точка за Марица. Резултата вече е 24-7 и марчанки ще имат възможност да затворят първия гейм в своя полза. Отново Димушева на сервис. Добра атака за варненки. И Елизавета Ивакина успява да реализира осмата точка за гостинките. Сега Станчулова на сервис към Карабах. И това ще е още една точка, втора поредна точка за варненки. 24-9. Отново Ивета Станчулова на сервис. Марис, страхотно спасяване на Петя Баракова. Марис успя да се справи в тази ситуация. И сега Десникова успяха да се правят варненки. И все още геймът продължава. Сега Алекс Миланова. И Дека се отново се успя да се справи. Втори опит. И аут. Трета поредна точка за отборът на Дека се. 24-10 е резултата. А отново на сервис ще бъде Ивета Станчулова. И продължават с успешната защита варненския отбор. Есна аплодисменти за това. Държат си в гейма, но сега страхотна блокада на Алекс Миланова, която спря Бояна Андреева и след 25-10 Марица повежда с 1-0 гейма. Дайте още малко. Последно. Добра работа. А сега какво ни връща в играта? Магнези! От
Ау, фарма! Понеделник магнези, вторник магнези, Або фарма магнези, всеки ден с магнези. Понеделник магнези, до неделя с магнези, Або фарма магнези. Най-продаваната в България. Ето, че започва и втория гейм между отборите Марица Пловдив и ДКС Варна. Божана Димитрова на сервис. И след успешна атака на Дима Ушева, Марица повежда с 1-0 и във втория гейм. Играха се вече и два мача от втория кръг на Националната волейболна лига D-Max. В тях Славия победи с 3-0 Перун Варна след 25-10, 25-15, 25-17. А във втората среща Казанлък Волей надигра ЦСКА София с 3-1 след 25-21, 25-16, 23-25 и 25-15. Тези две срещи се изиграха вчера. Днес по програмата, освен двобол между Марица и ДКС Варна, трябваше да изигра и срещата между Берлоа и Локомотив София. Но, за съжаление, тя беше отложена, тъй като има случай на коронавирус в Локомотив София. Сега и вече Станчулова е на сервис за Варненки. Десникова, добро посрещане и точка за Марица. След атака на Десникова. 3-1. Любопитно е, че преди точно 5 години, на днешната дата 14 ноември през 2015 година, Марица стартира своята уникална серия без поражение в Националната волейболна лига. В първенството маричанки вече имат 98 успеха и при успех днес ще запишат своя 99-ти успех и той ще бъде точно на датата, която стартира тази серия на 14 ноември през 2015 година. Тоест днес Марица ще може да запише 5 поредни години без загуба в Националната волейболна лига. Истина, това си е доста сериозно постижение, но трябва да помислят и другите отбори как да противодействат на маричанки, тъй като определено маричанки не се чувстват много комфортно в първенството, когато нямат чак толкова достатъчна конкуренция, която би трябвало да имат. Сега Бояна Андреева и точка за ДКС. Резултатът вече е 2-5 за Марица. Петя Баракова към Десникова. Успяха да се справят варненки и върнаха топката в полето на Марица. А сега Петя Баракова успя да направи шеста точка за пловдивчанки. Алекс Миланова на сервис и успя да се справи либерото на ДКС с сервиса на... И да, това всъщност е и точка. Като номер 5 Веселина Коцева успя да реализира трета точка за варненския отбор и сега най-опитната в състава на ДКС Бояна Андреева, която, както ви споменах, е бивша състезателка на Марица. Алекс Миланова и нова точка. Резултатът вече е 7-3
за Марица. Златина Друмова ще влезе в игра. Тя ще замени Джесика Карбахал. Злати е от този сезон в първия отбор на Марица. През миналия сезон тя играва като преотстъпена в Арковски Димитровград. И в, участва и в старащата възраст на Марица. Сега Ива Дудова и точка за ДКС. Атаката на Ива Дудова е в фаут. През миналия сезон имаше доста промени, които се осъществиха в Марица. Със сигурност една от най-големите промени беше на треньорския пост, където най-успешният треньор в историята на клуба Иван Петков реши да поема към ново предизвикателство и пое украинския шампион Прометей. С него замина и неговия помощник и физиотерапевт на отбора Николай Касабов. А преди Иван Петков още да отиде в Прометей, в клуба отиде и доскорошната капитанка на Марица, Лора Китипова. Реално от миналата година в отбора на Марица останаха само 4 състезателки. Това са Жана Тодорова, Дима Лушева, Алекс Миланова и Кремена Каменова. Съжаление, днес Кремена Каменова поради семейни причини няма как да участва в срещата. Другата отсъстваща е Боряна Ангелова. Приказваме за Варна. Запознай се с другите нови попълнения на отбора на Марица през този сезон. Естествено, едно от най-големите попадения е Петя Барокова. Националната разпределителка се завърна в България и облече екипа на Марица. Освен нея към отбора се присъедини и Джесика Агилера Карбахал, която е националка на Куба, но за последно игра в Перу. Деси Николова пък се върна точно от споменатия вече отбор на Прометей и реално тя за трети път облича екипа на Марица. Никола Миланова, малата разпределителка, Никола Миланова беше привлечена от Италия, А останалите състезателки на Марица, които ще бъдат част от първият отбор през новия сезон, с Златина Друмева, Мила Пашкулева, Боряна Ангелова и Ива Дудова. Те са част от школата на Марица, като Мила Пашкулева и Златина Друмева играха през миналия сезон като престъпени в отбора на Раковски, с който Марица си сътрудничеше до миналия сезон. Както вече ви споменах, през този сезон Марица си сътрудничи с Берое, тъй като Раковски не подаде заявка за участие в новия сезон в Националната волейболна лига жени. Да,
Деси Николова на сервис за Марица. Добре се справиха Варненки, но Марица успя да пръти сега. Сега е интересна ситуация, в която е Веца Станчулова. И в крайна сметка точка за Варна и Веца Станчулова успя да дигне с крак. И в крайна сметка след грешка при атаката на Марица се стигна до 6-та точка за Варненки. Резултата вече е 12-6 за Марица. Сега на сервис е Божана Димитрова. И Дима Ушева завършва тази успешна атака за маричанки. 13-6 в полза на момичетата на Лазар Лазаров. И както вече ви споменах, след напускането на Иван Петков на поста застана новият старши тренер на Марица, Лазар Лазаров. Той дебютира като тренер в женския волейбол, като до сега е бил помощник. При престоите си в Левски, в Добруджа, в Иран и в националния отбор. Той е помощник на Иван Петков вече от 3 години. И двамата се познават достатъчно добре, така че Иван Петков повери Марица на човек, който познава достатъчно добре. Другото ново лице в щаба на клуба е Стоян Вулджев, който реши да прекрати своята състезателна кариера. До сега той беше волейболист на Локомотив Пловдив. Алекс Миланов, поредна успешна атака за Алекс Миланов и резултата вече е 16-6 за маричанки. Смяна в отбора на Варна, играта напуска номер 5, на нейно място с номер 15. Кристина Колева. Кристина Колева замени в състава на ДКС Веселина Коцева. Боян Андреева и успешна атака за опитната Андреева. 16-7 е резултата в полза на маричанки. Сега Ива Дудова и нова точка за най-младата в момента на игрището. Може би една от най-младите въобще в историята на Националната волейболна лига жени. Тъй като рядко виждаме 14 годишни момичета, които да участват в женски мачове. А сега поредна точка за Марица. 18-7 за маричанки. Но опитното за Ива Дудова е, че през миналия сезон тя беше създателката на клуба, в която участва и в трите възрастови групи. Тъй като и старша, младша и момичетата до 15 години. И отново страхотна атака, която носи 19-та точка за маричанки. За съжаление, сезонът под подрастващите беше доста изпълнен с доста перипетии, беше спирана няколко пъти. Успяха да се изиграят финалите при 19 годишните. Но след това така и не завършиха при останалите възрастови групи, тъй като преди обстановката от федерацията решиха да прекратят първенствата при подрастващите. Престаращата Марица загуби от Казанлък волей с 3-0. Върши на второ място през изминалия сезон. Алекс Миланова на сервис. И реши да рискува максимално Алекс Миланова, но топката срещна мрежата.
И така, 9 точка за Варники, а на сервис е Бояна Андреева. Този път Алекс Миланова се реваншира за пропуск. Ти си нов, но в крайна сметка докосване на мрежата и наистина доста тежък удар от страна на Алекс Миланова срещу Бояна Андреева. Но се случват подобни неща в волейбола. Още една смяна в състава на ДКС Варна. Кремена Петрова влиза на мястото на Светослава Ганчева. На Божана Димитрова, извинете. Сега Джесика Карбахал и нова точка за Марица. Резултатът вече е 21-7. Успяха да се правят Варники след тази атака на Деси Николова. Сега Димушева и точката е за Маричанки, тъй като Бояна Андреева последна игра с топката. И ново, второ прекъсване за Ставер Димитров. Резултатът вече е 22-10 за шампионките. Джесика Карбахал на сервис за Марица. И сега атака Димошева, беше спрана Димошева от Варненки. И сега Ива Дудова. И в крайна сметка точка. Точка след това специалния на Ивета Станчулова. Точка за Петя Баракова. Резултатът е вече 23-11 за Марица. И нова точка за Маричанки. 24-11 и в момента Марица има геймбол. И директно 25-11 след този успешен сервис на Петя Баракова. Резултата вече е 2-0 за Марица.
Intercomplex. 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 Ако ще стартира и третия гейм между Марица и Перун Варна, резултатът е 2 на 0 за шампионките, а сега сервис изпълни Златина Друмева. Пачи Парахова към Иво Дела и в крайна сметка се справиха варники. Сега Бояна Андреева и Бояна Андреева беше хваната на блокадата на Алекс Миланова. 1 на 0 за Марица. Златина Друмева на сервис. В крайна сметка варники успяха да се справят с тази ситуация. Върнаха топката в полето на Марица, но Алекс Миланова с тази силна атака направи резултата 2 на 0 за маричанки. Отново Злати Друмева. Бояна Андреева, спряна е от Димушева и сега страхотно спасяване на Жанна Тодорова. Марица връща топката в полето на варники и в крайна сметка след тази атака на Елизавета Ивакина варники успява да запишат първа точка в гейма. 2 на 1 е резултата за Марица. Дима Ушева сега и много добра защита за варники. И в крайна сметка Ива Дудова
прави резултата 3 на 1 в третия гейм. Вече станаха известни и точните дати и часове на мачовете в Шампионската лига за Марица. Както е известно, маричанки ще посрещнат от 24 до 26 ноември в зала Колодрума общо 6 мача от груповата фаза на Шампионската лига от своята група C. Или така нареченият балон, който вече в немалко спортове започна да се използва. В рамките на 3 дни ще се изиграят и 6-те двобоя. А Марица стартира с матч срещу френският шампион Милюс на 24 ноември от 20.30 часа в зала Кокодрума. След това на 25 ноември маричанки ще срещнат и ЛКС Комерско от Полша във втората си среща. А третия двобой на 26 ноември от 20.30 часа Марица ще играе срещу световният европейски грант Въкъв банк. Стари познайници на маричанки. Двата отбора са играли и контроли, срещали се и в Шампионска лига. Определено това е доста голямо постижение за маричанки да посрещнат 6 мача от Шампионска лига и то в Пловдив, в зала Колодрума, но за съжаление, както знаем, предвид обстановката няма как да има публика в тези срещи. Сега Ива Дудова на сервис. Бояна Андреева връща топката в полето на Марица. Сега Петя Баракова, Златина Друмева. Отново варники успяха да се справят. Сега Бояна Андреева ще има възможност да завърши. И в крайна сметка, след блокаут се стига до 6 на 3 за Марица. Сега Алекс Миланова и това е 7-ма точка в актива на Марица. 7 на 3 резултата в тази трета част. Сега Алекс Миланова, Бан Андреева и Вет Сначува успя да се справи. И в крайна сметка сега Бан Андреева ще атакува. Златина Друмева и топката отново е в полето на Марица. И в крайна сметка точка за ДКС Варна. След това е четвърта точка за варники и резултата вече е 7 на 4 за маричанки. Ниското попълнение на Марица, Джесика Карбахал, ще бъде на сервис. И директна точка, 9 на 4. 9 на 4 за Марица. Грешка при посрещане и 10-та точка за маричанки. И Ставри Димитров поиска прекъсване. В следващия кръг Марица ще играе с Локомотив София. Двобоя ще е в София, но предвид ситуацията в отбора все още има някакви
неизвестни дали все пак този матч ще се играе по програма или ще бъде отложен. Ако все пак се играе този матч и Марица победи, то маричанки ще запишат стотна поредна победа в първенството, което наистина едва ли някога се е случило в българското първенство. А за ДКС в третия кръг предстои домакинство на Славия, където определено варники ще се опитат вече да запишат и своята първа победа от началото на сезона. Сега Дима Ушева и 11-та точка за Марица. Серията на Джесика Карбаха от сервиси продължава. Смяна е в варненки. Светослава Ганчева излиза, а на нейно място влиза Лорета Арнаудова, която всъщност е една от най-младите в отбора на варненки. Родена през 2004 година. И след страхотна блокада на Петя Баракова, резултатът вече е 12-4 за Марица. Продължава серията на Джесика Карвахал от сервиси и още една точка за Марица. Крайна сметка приключи тази серия на Джесика Карбахал след атака на Бояна Андреева. Смяна в отбора на Варна. Играта напуска номер 1, на нейно място с номер 5, Веселина Коцева. След 7 поредни точки серията на Джесика Карбахал беше приключена и с 5-та точка за варненки. Резултатът е 14-5. Сега Дима Ушева, нова атака и 15-5 за маричанки. В игра ще се появи Никола Миланова, която ще замени Петя Баракова. Смяна е в ДКС Варна. Божана Димитрова излиза, а на нейно място влиза Кремена Петрова. И сега Никола Миланова на сервис. Моята разпределителка на Марица. Никола Миланова, Дима Ушева, но... И сега Златина Друмева имаше възможност да завърши тази атака. Но в крайна сметка е завърши Димошева. Резултатът е 16-5 за Марица.
И точка. 17 на 5, точка за Никола Миланова. Освен всички новости през този сезон, Марица ще бъде и с нови екипи. Те са на хасковската марка Flair. Изработени са специално за шампионките. До сега те бяха с екипите на Ерея. А сега ще бъдат през новия сезон с чисто нова екипировка от Flair. Другата новост през този сезон е смяната на залата. След две поредни години в зала Колодрума. През този сезон Марица ще приема мачовете си от Националната волейболна лига в зала Сила. А мачовете от Шампионска лига, както вече ви споменах, ще останат в Колодрума. Продължително изиграване. Продължава така за Варненки, но в крайна сметка за момента все още продължава. Мисля, че това е най-дългото разиграване в двубоя. И в крайна сметка то завърши след като Дима Ушева успя да реализира 19-та точка за Маричанки. И сега пък след серията от сервиси на Джесика Карбахал, сега на сервиси Никола Миланова, която също направи така доста стабилна серия. Ива Додова е страхотно. Страхотна атака от страна на най-младата състезателка на игрището. Двайсета точка за Марица. Резултата вече е 20 на 5. И сега отново Дима Ушева. И 21 на 5. Поредицата от сервиси на Никола Миланова вече станаха. Вече 7 поредни сервиси от страна на Никола Миланова. 7 поредни точки за Марица. Сега Бояна Андреева, но няма точка за ДКС. За сметка на това Златина Друмева реализира 22-та точка за Маричанки. Резултатът вече е 22 на 5. Как си успяха да се справят с ситуацията Варненки, но отново Дима Ушева не остави никакъв шанс. 23 на 5. Любовът върви към своя край. А поредицата от сервиси на Никола Миланова продължава. Бояна Андреева и страхотно спасяване на Жана Тодорова. И сега Алекс Миланова имаше възможност, но и страхотна защита от страна на Варненки. Ива Дудова и нейната атака е спрена. Продължава това разиграване. Ива Дудова и матчбол за Марица. При 24 на 5 Маричанки ще имат възможност да затворят тази среща в своя полза. Никола Миланова на сервис. Сега Бояна Андреева. Дали ще имат? Не, няма да има възможност за повече точки от страна на ДКС Варна. 25 на 5. Марица успява да запише втора поредна победа в началото на сезона в Националната волейболна лига. След успеха си на другия варненски отбор Перун, сега победени ДКС Варна. И Марица се завръща на върха в Националната волейболна лига Демакс.
Тъй като няма как двата отбора да се поздравят преди обстановката, так това е поздравяването предвид обстановката. И така, уважаеми зрители на volleymarica.bg, Марица победи с 3 на 0 ДКС Варна в своето първо домакинство за новия сезон. След 25 на 10, 25 на 11 и 25 на 5 маричанки записаха втора поредна победа и следващия кръг ще гостуват, ако всичко е наред и се случи нещо непредвидимо, на отбора на Локомотив София. Двобоят ще бъде на 21 ноември, следващата събота, от 5 часа в зала Локомотива София. Дайте още малко. Последно. Добра работа. А сега какво ни връща в играта? Магнези! От? Ало, Фарма! Понеделник, магнези. Вторник, магнези. Або, Фарма, магнези. Всеки ден с магнези. Понеделник, магнези. До неделя с магнези. Або, Фарма, магнези. Най-продаваната в България хранителна добавка с магнези. Разбрали? От Або, Фарма. Пак си в играта. Интеркомплекс. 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 Интеркомплекс.